Младежи и младежки, такова небе надали сте виждали? Аз останах изумен. Игам, ще тръгвам. Чакай да излеза да завърта два кадъра. И тук не може да фокусирам, и да много светлината. Това е уникално. Не е краси художник сега да седне тук с триножника и да почне да рисува. И да отвори една бутилка вино с четката. Може пък да е нещо друго, може да не е вино, може да е някакво лятно питие. И мравки, и уси нападат ме. Аз чуя нещо, ме лази. Уникално е, просто уникално. И това ще е днес, т.е. в момента. Последното. Ето че мравки. Те, че нагла такова е. Гати, колко бързо се качва по това по джапанката. Днеска ще е. Его там даже мини цветовете. Днеска и в момента. И всичко изчезва. След 5 минути или след 1 час или... Уникално. Тука няма коронавирус, морона, поли, ковид, мовид. Нищо няма. Тука има единствено нещо невероятно, вълшебство, небе. Да. Прекрасно е. Прекрасно е, много е прекрасно. Обаче аз ще трябва да тръгвам. А ще отворя една малка скоба, сега е на пеко, то се вижда, че е опосена тревата и тук отстрани също. Тук е опосена. Една татка ги гледам. Ето, може би няма да се види. Са сложили едни ленти такива, са оградили. Не знам дали са го оградили, защото са пръскали. Или защото са решили да косат. Ама са се отказали, днес са го ударили такова. Писали се го дъждовен. Нямам си представа, но исках да кажа, че като дойдох, че като дойдох тук сутринта към 3 часа, първо, че беше студено, трябваше да пусна печката. Бяха към 12 градуса. Но аромата от тия окосени треви, от дърветата там и от хръсталаците, отзад също има дървета, беше невероятен. Той сега се усеща, но сега е някак си такъв, да го кажа, като наисъхнал. А с нощи беше много свежо. От студа и от влагата беше изключително свежо. Ама невероятно, мен ми се седеше отвън, където се вика да опъна тука одялцето, сложа якито и да седне тука на тревата, ама аде-де. Студено. Аз къв съм си зиморничал. Който не му се вярва, аз си пуснах печката с нощеска. Събалям се, събуди към 9.30 към 10. Собствен сос. Ритнах копчето. Станах. Двата джама долу. Люкът и то отворен. И малко след това стана вътре. Приятно, иначе... Иначе не се живееше, но пък за сметка на това пък нощеска не се... Не се трябваше без печка. Просто беше невероятен аромата. Невероятен деш. Та така, вълшебства различни от глупостите с политики, идиоти и така нататък.